Как лесно да пуснем нашия мобилен климатик? В комплекта имаме кабелче, захранващ кабел. Слагаме кабелчето отзад в климатичето. В случая аз ползвам Powerbank, а не външен адаптер, с който ще го захрана. Включваме го в него, натискаме копчето и той тръгва да духа. Имаме няколко степени, втора, трета степен. С помощта на този уред ще измерим колко хладен въздух духа. Така, измерваме го около 24,56 градуса. Духа в момента, температурата на стаята. Ще добавим лед, сега ще ви покажа как се слага в него лед, който е с 2,4 градуса. Добавяме лед отстрани в контейнерчето. След като добавим лед, добавяме и вода отстрани в контейнерчето. 5 минути по-късно пускаме климатичето да видим до колко градуса духа вече. Измерваме температурата. Температурата стига до 17, даже и до 16 градуса, зависи в коя част на климатичето измерваме. Така че ако ви искате да имате този страхотен мобилен климатик, може да го поръчате в уебсайт ни autocrest.bg или на посочените телефони. Успех!